Скъпи приятели, дами и господа, страховно е, че сте толкова много. Много се радваме, че сега последователно ще има, както обявихме, две театрално перформативни неща. Много ви моля, да останете да гледате и второто нещо, което е много по-различно и предполагам допълващо това, което ще видите сега. Така че, да, бъдете с нас още малко. Програмата няма да продължи много късно. Тези от вас, които не са си взели билети, ето там са на тази маса. Какво друго трябва ще кажа сега? С вас! Да. Мисля, че беше това, което трябва ще кажа. Давам думата на Playback театрална компания за едно. Благодаря. Първо искам да благодаря за гостоприемството на Джобния фестивал, да ни приюти в това прекрасно място, в което имахме възможността да бъдем и на тази полет. Аз се казвам Анета Калчева, имам удоволствието тази вечер да съм водещ на нашето Playback представление, което не е само наше като актьорски състав, а наше като общност, която като публика заедно ще се отворим. Тъй като Playback-ът е театър и той е импровизационен театър, ще видите нещо, което няма да имате възможност да видите никога повече, защото заедно ще го направим. Заедно ще разкажем различни истории, заедно ще имаме възможност да ги съпреживеем и заедно да усетим какво е това да изиграем нашия вътрешен живот. За тази цел, разбира се, ще поканя първо нашите актьори. Нека запомням. Както казах, аз се казвам Анета. Готвяки се за днешното представление, знаете, че всяко ново представление, дори то импровизационно, изисква репетиция. Репетирахме в моя собствен дом, където има две деца, моите собствени деца, които естествено по време на репетицията решиха да покажат всичко, на което са способни. В смисъл, на което са способни като магари. И аз трябваше доверено да водя репетиция и доверено да укротя деца, които се биеха с огромни двуметрови бомбени, което изискваше доста усилия от мен. И предполагам, че сега в това представление ще ми е доста по-лесно, отколкото преди малко в репетиция. Дари, слушай, какво ще те изправя да накрая на София и ще ти дава 5 лева от джобите, да знаеш, ако продължаваш и иска, защо ти ето толкова напред, защото ето само той, разбираш ли ме? И ако знаеш, ще те пратя да го купиш от този край, от другия край и ще го носиш. Слушай, ще ти на ще край, така ще стане. А нека сега да се представим самите актьори. Аз от един месец и малко работя като преподавателка. Това е чисто нова сфера за мен. Скочих с двата крака и преподавам. Аз съм по образование актриса, преподавам биология. И работя в две училища, едното от които добре такова деца. Децата са на богати родители и в сряда аз много-много сериозно се разкрещях на едно дете, нещо, което е безапелационно забранено в това училище. Аз съм Ренета. Много съм добър актриса.
съм една особена порода. Малко поет, малко художник и нали, театър. И съм много така поотвеян и настроява постоянно. И вчера отидох на Кирковския пазар и си купих чушки. Значи така, 5-6 кг. И утре почва да печа по стара традиция и да се зазимява. Зазимява. Браво, че много си говоря с ангелите по моя си начин и съм много благодарна за това, че имаме възможност да срещнем, макар и така чисто сюрреалистично понякога, това усещане с висшето и то да ни проговори понякога. Именно Архангел Михаил по някакъв начин съм усещала като присъствие много често и страшно много ми е помагала тази връзка и много си мислех за това как проектираме дуалността тук и сега с връзката с нещо висше и държа на тази връзка, макар и да е нещо, което не можем да измерим и да покажем наяве и да говорим много явно за това. Аз съм Доротея. Импровизационно представление и аз нямам сценарий на чета от никъде. И гледайки историите на нашите актьори, така се замислих за това колко ние хората сме като че ли малко разкъсани между битовизма и висшето, между всичките неща, които ни вълнуват, които понякога може да са много дуалистични, може да са много различни. Не знам вас какво ви вълнува тази вечер, но съм много любопитна да чуя историите ви, това, което може би нещо е пробудило в душата ви или нещо, което, с което идвате тук. Нещо, което бихте искали да споделите и може би да видите. Ами аз се свързвам с Миленита. Сега съм втори курс музикална педагогика и така амбициозно реших, че мога да създам хор в училището, в което работя в момента. И го направих, но си давам сметка, че амбицията понякога може да ни вкара в една улица, в която не знаем на къде да
Хога се случи, но има ли... Ами, децата с които работя са първи и втори клас. Те са още съвсем началото. Да, и тъй като в момента в образователната система в България изкуствата са много сериозно игнорирани и изтласквани от системата и се заместват с пропуснатите уроци по математика и наваксваме ли по български. И някакси изкуствата биват подценявани и си личи, сега виждам в децата как те нямат особен интерес към това. На вас ви е трудно, когато трябва да събудите този интерес? По-скоро ми е трудно да покажа на децата, че изкуството е наравно важност, както е важно математиката и българския и всички останали предмети. Ай, ще ви разкажа една случка, в която... Къде да видим тази първо, да видим каква е трудността и ги после може да видим още нещо, това ще ви мисля. Мария. Мария. Добре, нека да видим един хор за трудността и амбицията на Мария. Нека да гледам. И понеже знам къде се случва това действие, искам да разкажа една история за Албания. Mm-hmm. Това лято бяхме с Арени, която е от актрисите. Знам, че намига, извинявай, че те издава. Всъщност историята на... Тя участва ли в тази история? Защото ще е трудно, ще е трудно да го играе. Ако искаш, аз да го играя. Значи, това е второто загубено GoPro от мене. Така се казва историята. Това е един ден, който получи почти сърдечно, нали, в това, че бува за втори път едно и също нещо и той ми се повтаря пореден път. Но самата история
ние попаднаме за първи път на албанска автогара, която е, седно се връщаме тук 80-те години, когато беше едно поле автогарата ни. Хората там продават картачи, директно забити в някоя стена, за да покажат, че те работят, нали? Там няма таймтейбъл или така колко часа тръгва автобус. Има викачи, които казват, еди кой си град, заповядай за този град, заповядай за този град. И като напълнат автобусчето, то тръгва и идва следващото автобусче, което застава на това място. Рени, която искаше да отиде до туалетната, която също беше страхотна туалетна, но туалетната мъжката нямаше преграда отзад. Т.е. седиш, заставаш и така всички, които посещават автогарата, те виждат как ходиш до туалетната. И така Рени отиде вече в женската, която е по-интимна все пак. И се върна, аз се бях вечер, ме бяха натоварили, те товарят бързо в автобуса, за да може да тръгне и чакаме Рени, която обаче се качи в друго автобусче, което прилича тотално на същото автобусче, което ние сме си. Ние сме си такова. Добре, че нашия викач специално е видял, че се качи в другото. Той се гледа, той се гледа. Ще прибра. Имам друга гледка. И отидохме от едно прекрасно, нали, за първи път отивам на Албанското море, за да видим как тези неща, които сме чували, то е много прекрасно и така хубава синя вода. И попадаме в 12 часа, когато е 45 градуса навън. Ние сме на един римски стадион, който там температурата е още по-голяма. И аз си забравям GoPro-то, излизаме от стадиона и аз в момента преживявам за втори път, нали, миналата година ми се случи на фестивала да ми откраднат GoPro-то веднага след това. Рени беше супер бърза, успя да се върне. И аз добре ще се сетих къде сме го оставили. И никой не беше, понеже 45 градуса, никой не, друг освен нас не ходеше в това място. И успяхме си го намерим. Така че това беше история. Също било с доста емоции. Окей, добре. Нека да видим име на Светлио, защото не може не всички да познават. Добре, нека да видим историята на Светлио в коридори. Нека да гледаме. Пак трябва да отида до туалетна, моля, кажи ми къде, защото не мога да се кача при вас. Айде, айде, моля! Тук автобуса, чака, чака! Айде! Къде отиде тази? Къде отиде, бе? Едно, две, си... Нема, нема, една, един нема! Айде! Бързо, тук, тук, автобуса! А, на тази седалка не, на тази не, на... А, къде е Светло? Светло се пълен, Светло няма! Светло няма! А, момичета... Не, не, не са всички момичета. Имаше едно момиче, едно момиче, имаше едно, няма да ви говоря за него. Но го няма го, няма го, момичето го няма! Горещичка си. Това си няма, това си няма, си няма, това ме е стал много си няма. Това тая време, бе, тук ще се бие, какво ще се бъде? Весело, снимай ме така! Не, аз за първи път Рани, ослепявам, не мога повече да си ходим, защото не мога повече и камерата, не знам къде е камерата. Къде е GoPro-то? Спокойно! Рани, легни на земята, спокойно! Спокойно! Не мога да дишам! Не мога да дишам! Не мога да дишам! Не мога да дишам! Чакай! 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 Трябва да стигаме и после... Материалът е студено, стой легнал! Ама горе, че ти са градуса! Go, go, pro, go, go, pro! Go, go, pro, go, go, pro! Ева и аз да съм вече... Абе, на земята ще ти стоя, че си буда! Ох, шека, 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 шека... Толкова динамично! Също е. Благодаря на актьорите. Видяхме една история за загубени неща, може би намерили обаче. Че ли има много емоции, които са били намерили с тази история. Има нещо, което чухте или видяхте, което... Също с ваши истории, които
има, може би, забавни, не толкова забавни, страшни емоционални неща и потолки. Бихте искали да споделя и да видим. Добре, имам един сън. Това ще име? Милена. Милена. Имам един сън, но бих ви помолила да видя това, което не се случило в съня. Всъщност. Сънува майка ми, че сме заедно в един двор и аз ще й покажа езерата. Моля ви прекъсна, искате ли да изведете някой, който може да играе майка ви? Бихте ли искали, като това е Доротея, Рене и Иван? Рене. Доротея съм аз. А Иван е хората. И после може още нещо. Вие сте в един двор? Да, ние сме в един двор и аз си казвам, че ще й покажа езерата. Ама преди да й покажа езерата, ние се качваме на една планина. Нали, първо искам да й покажа някаква красива гледка. И качваме се на планината и гледката е прекрасна и харесва й, и тя обаче е леко разочарована, понеже ме пита къде са езерата. И аз така поглеждам дясно и там са като 70-те Рилски езера, които аз също никога не съм, все още не съм посетила. И казвам, ето ги там, нали? И ти казва, ми, айде да отидем, аз искам да докосна водата. И аз си казвам, мамо, ама нека си езерата са много далече, смисъл ще слезем, ще се качим на друга планина, но ще ги видим, но не можеш да докоснеш водата, защото пак са езерата много далече. И ние слизаме от планината и тя е така леко разочарована. И аз съм разочарована, че всъщност даже в съня не може да случи това. И аз много бих искала, че да видя всичко това, но също така, че тя докосва езерата. Да за историята. Нека да видим една история за случващата се среща с сега. Нека да гледаме. Айде на езерата! Искаш
ли да видим езерата? Тази история, този начин. Благодаря. Аз благодаря за споделението. Благодаря на актьорите. На нашата сцена може да видим съществуващото, несъществуващото, сънища, мечти, фантазии. И има възможност да видим още една история, да ми предложим представете за днес, така че тези от вас, които имат история, тези от вас, които нещо се е събудило, нещо се е докоснало от това, което видяхме, може да споделите сега. На един бакуджийски камион. Само вашето име. Аз съм Лена. Може да изиграете, примерно, цялото неудобство тук на хората, които са вътре в залата, които не искат да си отворят устата и да кажат някоя история. И... Това ваше неудобство ли? Защото казвате цялото неудобство, но аз не съм сигурна. Не знам дали всички се чувстват неудобно. Може не, да аз друг ми е идеята. Хората, които са на бакуджийския камион, които в момента си вършат работата и паркирате и там за полицата, да изиграете нещо тяхното ежедневие в момента. Тяхното ежедневие? Да. Много предизвикателно, със сигурност би било интересно, но със сигурност би било интересно да видим ежедневието на някой, който е тук, защото те не са тук и като че няма да могат да... Това, което ние можем да отразиме, като че ли ще играем... Много да кажа напразно, че ще играем за някой, който не може да получи подарък, защото за мен това да играем подарък, разбира се, това е нещо ценно. Така че затова винаги апелирам, това е история, която е лична, която може да бъде взета. Ясно. Да може отсреща човек да оцени дали допълва или не допълва. Може да види нещо ново, нещо различно, като тази история, пък нещо, което
Ама тя щом се впечатлила от Бабуджийската, какво може да е малка искала да стане Бабуджия? Не знаем! Всички искали да станат Бабуджии като малки. Да, да, да. Имаш една много яка история с Бабуджийски кофе. Много фантазите ме с Бабуджийската кофе. Всички искат да са Бабуджия като малки. Изглежда фантазия. Да видим кой искал да бъде Бабуджия като малък. Някой иска да бъде космонавт. Някой иска ли да сподели нещо за бабуджийството или? Бабуджийството имаше една много нежна история, пак се свързана с жената, която така играе там, но ние пак завършваме фестивала и си тръгваме с пълни с бабуците, които сме оставили след фестивала, с тръбите и минава точно бабуджийската кофа покрай нас. И едно от момчета да скочи отвънка и сграбна от ръцете на Рени Бабуджийски да взе и го фърли в цялото. Беше много мил и много готин жест, веднага след фестивал в 11 или 12 часа през нощта. Беше много, много готин. Някой да помогне в... Да, романтично и готино нещо, нали? Някой да помогне и някой... Ние се отчитаме, че славни като бабуджиите, които минават пред нас, винаги 10:30 в камиона е точно пък такова. Неясно защо е така. За България. Те се движат по гръб. Като че ли много влагаме в това, защото това са някакви хора, които вършат някаква работа, която за нас като че ли е малко странна. Те могат да правят романтични жестове, могат да помагат много, може да си сверяваме часовници. Оценяваме, когато го няма. Така че ще видим една кратка символистична история за помощта от бабуджиите. Нека да гледаме. И там дай!
бе! Аз ще изпушам от сега. Сами се оправя. Слепа си я! Лека в тросия трой. Като гледам, това буклук няма да свърши. Че винаги ще имам буклуци. Здрава съм добре. Ей, унази планина, виждате ли я? Да. Е, цялата е от буклук. Ето, Алината ке дойде! Да! Ей, аз ще изпушим една цигарка! Вижте, да идеш! Айде! Карай бусови! А пък детето като порасне, ще стане буклуджия! Аз от сега пари събирам за университет, да стане буклуджия. Защото с този буклука доста богатство има, доста пара. Ке се метне на татко си. Бащичко. Ай, давай, честит. За буклука, която създадохме. И тъй като когато буклуджите имат дълбоко време, ние също сме ограничени от времето. И това беше нашата последна история. Сега ще можем да видим малко обобщение на всичко това, което успяхме да разкажем и създадем заедно тази вечер. Така че нека да видим какво видяхме. Нека да гледаме. Имало едно време една майка, която тръгнала да види едни езера. Имало едно време една актриса, която кръщяла на малките деца. Имало едно време една планина от буклук. Имало едно време една преподавателка по музика, която направила хор с първи клас деца. Имало едно време едно момиче, което вярвало. Имало едно време, което художник с чушки. Имало едно време една жена, която завела майка си на красива гледка. Имало едно време много буклук. Имало едно време едно GoPro на един римски стадион в Албания. Имало, ама хората не ще договорят. Нека благодарим на актьор. Естествено, най-много да благодаря на вашите истории, които създадохме заедно днес. Не мога да не пропусна да ви поканя на следващото ни представление, което ще бъде на 13 декември в кино Вайго от 7:30. Заповядайте, когато ще имаме повече време от сега и ще можем да разкажем и изиграем повече. Благодаря ви, че бяхте нашата публика.